Примерно. След. Би трябвало да снима. Да, снима. Оп. Айде, води. Оба. Това е скокът. Какво беше това? А? Какво викаш? Малко мейнтенес добре ще му дойде тук според мен. Да, иначе не е лошо. Смисъл, просто има някакви... Има някакви странни улеи. Да, точно. Просто изробено и... В смисъл, примерно е тук, фърляш две лопати в дупката Да. и там дето е ония острия камък, просто да стане равно. Ама, ти хубаво ще става ставаш две лопати, ама това трябва да се натъпче, защото според мен с едно минаване се изробило обратно, не? Да, то смисъл трябва да фърлиш две лопати, да се оттъпче, да минат някой човека да вали, после се фърлиш още две и си става перфектно. Да, да, точно това е. Не е някаква безумна работа, просто трябва от време на време някой да... Да, защото просто е като все едно е текъл вода и е останала ерозия. Да. Следва просто караш през някакви неща. Да, сега е което... фрирайд. Да, точно. Не е точно пътека, ами е просто... Някой бахти лайна е взел тук, гледай. Да. Изрут. И оттам от чепа. Тук този каманак, примерно, ако сложиш две лопати преди каманака, ще може да се минава, ама сега е малко. И е това, тук навсякъде, брате, и както си и дърветата, в смисъл, ако някъде отхвърчиш, се удариш, ти може да се нанижиш на нещо. Или ще паднеш на клечките, или на каманака. В смисъл, да. Имаше един вираж и то дупка в него. Сега знам, че имаше две трасета. Това мисля, че е новото, това е старото. Кое е това, бе? То има надолу. Има надолу, да. Не знам по кое да фанеме. Най-новото? Точно каза, че Зоската това ще го копа. Новото? Да. Да видим.
се разделя, ама не знам. Да, ама ние тук някъде не качваме, май през една пътека. Може би. Иначе? Не, още малко е скучно тук, но... Да, окей. другото е, че примерно, няма един вираж, където примерно да направиш завой и да се облегнеш на него. Ами, навсякъде е все едно някаква пътека и в момента обаче, в който примерно на един завой си викам, бе, я да го понатисна и брате ми потъна предната гума, защото той е рохка пръст. Да. Да. И ти викаш, баси, смисъл, навсякъде трябва да съм леко на щрек, защото никога не Да държиш право колелото, защото като легнеш не е ясно дали ще държи или не. Опа. Сега беше вляво. Да. Вираж. Не знаех този вираж дали ще слезна с него или не. Това дори не е вираж, той беше прилича на вираж. Да, някой е сложил две пръчки. Да, и трап. Някакъв буби трапс тук навсякъде. Това мига ли още? Да. Топ. Снима. Иначе има потенциално. Потенциал просто е доста нереализиран. Да. Мисля, тук ако не е толкова право се завърти малко така по това деренце. Да, тъпото е, че примерно тук трябва да си на спирачки. Задължително. Което, ето... Да, това е тъпото, защото той е направо и си на спирачки. Да. Ако го завъртиш по деренцето, ще съвсем различно. Ако имаш завой, където да пускаш тия спирачки и да можеш да използваш колелото, вместо просто да седиш така надолу и да се чуеш къде примерно ще изпусне, ще е много по-фън. Да, това искам да го... Никой не го мисли така, имам чувство. Да. Смисъл, аре да изкопаем, какво да копаем? Аре да разчистиме с една метличка надолу листата, да минем с колелата два пъти и то ще стане пътек. Ако има много голяма дупка на някой вираж, запълниме и това е. Да. Вместо го мислиш как ще е фън, нали, за каране. Няма. Не знам, много хора пък ги кефи да са на едно кръв. Еми мене не ме кефи, да. Мен това не ме кефи. Мисля тук да летиш 500 и да се чудиш този завой с дървото, дали ще го вземеш. Точно. Брате, то ние колкото по-възрастни ставаме, толкова малко фън ще е това. Сега много бавно. Това дърво, между другото, някой път съм щял да се взрива много жестоко в него. Да. Защото като дойдеш по-бързо, наистина много трудно се взима този завой. Аз примерно през цялото време тук си бях на спирачки. И аз сега, да.
Здравейте. Да, това не ми е най-любимото. Ама долу имам някакви по-хубави спомени. Да, долу е по-готино. Да. Аз затова искам долното да оправим. Спред камерата, това ли беше? Сега снима ли? Айде. Тук сега някъде трябваше да отбиеме вляво. Здравейте! Добре! What? Да, това между другото. Това е дълбо това. Да, аз съм го скачал, ама исках да го видя в какво състояние, преди го мятам. Не, хубав е скока, добър е. Добър е скок, в Да, принцип. с малко скорост сигурно го... Малка скорост, с леко само предната дърпаш. Има къде да спреш. Иначе тук е много по-приятно. Тук е много готино. Ама това, че тук можеш... Малко е по-бавно, обаче можеш да пуснеш спирачките и Да, няма спирачки, дърпаш, буташ. Не си кенеф на полза. What? Това беше надясно, май, нали? Да. А какво беше направо? Мисля, че е пътечка само. Да, аз спомням, че тук се минава. Тук където чакахме оня печага, дето качало не се появи. Верно, че някой чакахме, ама кой беше? Оня печага, дето беше завил, дето му падна колелото от пева. Да, дед беше минал от някъде другаде. Да. Тук има едно стръмно с десен завой. Да. После пак е готино. Добре. Ето тук определено трябва една подпиралка на това. Ой. Викам, че определено му трябва една подпиралка на това. За да не се притесняваш. Отгоре става. То дори не е вираж, просто да не се притесняваш, че е обратен наклон. Да. Просто да се вкопае, да се изравни.
Уе! Тук си е даже яко. Да. Може би на места има, примерно където ти минаваш, има някакво дърво, да те оставя много малка. Да, е това тънкото дърво. тънкото, да. И мене ме Сега, притесни защо малко. е там, нали? Ако може точно това дърво да го няма, примерно... Да, или малко просто да се по-спокойно става. измести някъде траекторията, къде да не отиваш право в него. Да, защото шанса понякога, ако се отпуснеш да се мелнеш в него е голям. Да. И малко ти убива скоростта. Защото той е наклон така, Да, дървото ти е тук и ти идваш по страничния наклон и трябва да минеш отгоре. да. Писал, или трябва да се просто да имаш отдолу да влезеш. Да, а иначе е супер, иначе е готино. Да. Да. Мисля, много малки корекции трябва, за да е мега яко. Може би една резачка трябва да вземем. Да. Просто, примерно това дърво, братле, го режеш до основата, додолу, фърнаш го някъде отстрани или, нали, изместваш пътеката. Това е също вариант. Това е едно от тия малките електрическите триончета. Да, също. И за храсти, и за такива. Да. И даже, между другото, може да се използва за подпиралка пък някъде. Там малко по-нагоре. Ма не, то дори да не се реже дървото, може да се направи. Просто трябва да се влизането да се направи отдолу да има влизане. Да. Уе, тук малко бързо се влиза. Бигер! Това беше, не? Да. Да въртим нагоре. То няма смисъл да излизаме до колата. Да. Ако няма помпаме шоковете или... Чешка, ама тук ми хареса. Аз съм окей. Да, я. Даже в горната част на по-грубото си викам, там може и по-меко. Но тук е много добро. Да. То Бигер е жесток.